Така, какво става, хора? Днес ще правим нещо много готино. Ще ви покажа всички едно от най-важните чит кодове, които да използвате често за компютър или лаптоп. Така. Първият чит код, който ще ви покажа, е Skyfall. Този чит код аз много не го използвам, защото някой път не ми е бил много важен. Но пишем Skyfall и бум! Сега става това. Просто падаме от небето. Това не е много важен и такъв чит код, който много да ви помогне, но ако сте стъкнати някъде, много ще ви помогне. Така, следващия чит код, който аз използвам, е Painkiller. И така съм невидим за няколко минути, за 5 минути. И сега, ако направя това, аз съм неповредим. Аз няма да умра или нещо такова. Това е много хубав чит код, който аз използвам. Така, пишете отново Painkiller, ако искате да махнете самия чит код. Следващия чит код, който ще ви покажа и ще е много полезен за вас. Когато сте в началото на играта и нямате още оръжия, напишете Tool Up и така ви дава бонус оръжия. И ако имате вече оръжие, ви дава повече патрони. Така. Следващото е чит кодът Turtle. Този чит код ми дава максимум кръв и максимум армор. И сега, ако примерно сме в някоя кола, ако сме в някоя кола и ако я блъснем, ето по този начин, и като напишем отново Turtle, колата се поправя и е в перфектно състояние. Сега следващия чит код, когато нямате превозно средство, но не ви се кара кола, просто пишете Rocket и ви се спамва мотор ето тук. Това е много полезно. Това е много полезно за мен, но аз предпочитам да карам кола. И сега ще се питате, ами за кола, ако не искам да карам мотор, пишете Комет и ви излиза ето тази спортна кола. Много често използвам тази кола. Следващото нещо, следващия чит код е Buzz Off. Това е хеликоптер с, както може да видите тук, с оръжие отстрани. Много е добър, аз постоянно го използвам.
Така. Следващия читкод, който ще бъде много полезен също, е Fugitive. Ако ви трябва полиция случайно, пишете Fugitive. И ви дава една звезда и ако напишете много пъти Fugitive, ще ви дава още повече полиция. Та, ако искате сега да махнете полицията, пишете Lawyer Up. Ето по този начин и ви маха полицията. Аз това го използвам често, особено в трудни мисии, които не мога да се справя. Така. След това е един много забавен чит код. Пишете Hot Hands. И сега ако ударя нещо, сега ще ударя някой човек примерно. Ето е така. И той експлодира. Което е много забавно, поне за мене. И ако искам да го махнем, пак пишем Hot Hands. И да. Hot Hands отново. Готово. Така. Ето, вече се е оправил. Така. Следващото нещо е Dead Eye. Dead Eye. Така. Тук можете да сменяте slow motion. Ето сега примерно пак ще напиша Dead Eye. И slow motion им level 2. Ето пак Dead Eye. Slow motion aim level 3. Slow motion aim. Ето сега примерно изваждам един пистолет. Така. Следващият чит код, който е доста полезен, е Make it rain. Ако искате примерно да е нощ или да вали или някакво друго време, пишете Make it rain. И така ви променя времето от ден на обед до нощ на дъжд също. Следващото нещо, следващия чит код е бандит. Този чит код, бандит, ще ви спалне колело. Не е много, аз много не съм го използвал, освен ако не ми е било скучно. Така че следващия е Lawyer Up, аз го казах вече. Това е видеото като цяло. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте. И да правя още повече видеа на GTA.